Някога, толкова някога. Не съм била там, а казват, че е хубаво. На някаква уличка с няколко думички спряме веднъж любовта. Снимаме къщи, улици, дворове, себе си, едни други. Жеравна и ние. Слънцето весело, старата есен, старото тъжно небе. Весели есенни кестени блеснали, разсеха светли следи. Господине, хващайте се на хорото. А ето, хайде, хоп-троп, друс-друс. Странно тържествена, жертвена, женствена беше земята под нас. Бяхме ли истински, искрени, искащи, мислещи само на глас. Някои от къщите са много стари. Дървото е потъмняло с времето. А дворовите са различни. Няма ги обичайните зеленчуци. Всичко е подредено. Цветя, зеленина. Може би някъде, някога в някого пак ще се влюбим, нали? Нещо ще искаме, нещо ще чакаме, нещо пак ще ни боли. Колко естествено, просто наследствено дойде при нас трезвостта. Весели есени, кестени, къде сте ви, къде е сега любовта? Някога, някога, толкова някога, колкото 9 лета, на някаква уличка с няколко думички спряме веднъж любовта. Стая. Сон, блу, ме кара да мечтая. Една китара, доста стара. Ох, пак тези хора. Ми не ги умея. Не ни учат в училище. О, това е сложно. Как? Еленино? Момино хоро. А защо го играят мъже? Както и да е. Сон, сън, блу и бутилка вино. Сон, сън, блу, сякаш е на кино. Всички навън спят вече втори сън, само ние мечтаем на глас. Времето сякаш е спряло за нас. Ние мечтаем на глас. Какво правите в тъмното? Дайте да видим. Звезди? Не е като кутийките в нашите апартаменти. Пълни с мебели и пътечка до леглото. Тук е уютно. Мирише на дърво. Капаци на прозорците, дървени тавани, лавици. Имало е и огнище. Приказка. Вие с фотоапаратите ли спахте? Случайно доловихте изгрева? Не, проспахме го. Приятно е да се притиснеш до някого. Така да се стоплиш. Все пак утрените тук са хладни. Тиха съм. Колко по-тиха да съм. Вие скърцате. О, искам и аз. Искам и аз така да ме събуждат. С кафе.
Не съм виновна, казаха ми да снимам и... Добре, ето спирам. Скърцат. Стълбите, вратите издават особен човешки шум. Сигурно е хубаво да чуеш стъпки зад себе си, да усетиш как приближават, докато ти се занимаваш нещо в градината. Пред нашия блок няма цветя. При този бетон и асфалт има едни тесни места с отъпка на пръст. А тук цветята и камъка някак по-си прилягат. И срещи в непознати улици, в градчета с разцъфтели люляци. Само миг и ние ще сме влюбени, само мигове изгубени. Само мигове изпуснати. Ама кое е по-напред? И как се снима от кон? Господине, аз ще се изразя от... Конче! Всеки от нас се е опитал да запечата емоции. Колко ли дълго остава в сърцата ни спомена, преди да избледнее. Утре сме на училище, а главата ми пълна с... Това ли е то? Случи ли се? Такива ли са миговете на... Не смея да изрека думата, да не отлети. Искам да споделя с някого, но... Как да изкажа всичко това с думи? Ако се върна някога тук, пак ли ще е същото? Едва ли. Не, няма да пропусна следващата екскурзия. И да, ще бъда част от това семейство. Минават дни, минават ветрове, не ще угаснат в нас купнежиха предишни. Ще помним тези бели часове и дворът тих с белоцветни вишни. Очите ти излъчват смях, красят на утрото покоя. Кажи, нали не те е страх да тръгнеш с мен, да бъдеш моя? Обичам те, нали щастливи сме, нали ще бъде дълга нашата зима. Снегът на спомен